Здравейте хора, аз съм Мати Про Хакер БГ и до мен е Решил.м и днес ще имаме на Minecraft Packet Edition паркур. Но сме взели паркур, така че не сме. Аз имам много зрането. Аз съм стигнато. Не сме добри. Гледайте, дами и господа, този човек как ще се изложи. Така. Не, че аз съм по-добра. И аз поне минах това, да. И на второто... What? Виж как те качих, виж колко съм добър. Виждаш ли? О, добра, аз не съм добра. Просто се хваля. Аз паднах пък, добре. Аз съм много зле. Аз съм доста бавна, за което съжалявам, просто. Аз съм О, по-зле. не! Докъде бях стигнала? Добре. Аз съм по-зле. Кажи нещо за живота си, Хриско. Или казва името публично. Стига, бе. Хората разбират, че знаят, че се казваш Хриско. Хрищчо. Ма ще кажем Хрищчо. Кой човек ще си кръсти детето Хрищчо? Кизно. Всякакви хора. Съжалявам за виковете, просто сме на рожден ден. Така. Паднах по най-идиотския начин в света. Нещо като подхлъзване. Аз бях стигнала до много добро място, но не умрях. В смисъл, като бързаш, даже малко по-добре. Опитай си да се... Абе, аз съм на това на синьото. О, Хриско, добър. Добър. Нататък има крипъри. Ти откъде видя? Гледах. О, явно няма да го минеме това. Няма ли по-лесен паркур? Защото го минах на креатив. Спри го за малко. Не мога. Почва съм. Извинете, че вече сме в друг свят. Просто слънзи си излагахме. Това е И пузел, сега да сме знаете. в... Какво сме? В глас челендж или какво беше? Ама ние ходим по... Склада, по невидим стъпа. И сега трябва да намерим стълбите, Стълбите. Абе, тия врати се отворят ли? Да, то има копче. Аз намерих първи. Има копче. Да, отдолу, ето отворено. Ага. Мати, аз намерих първите стълби. О, не ме пуска да вляза. О, чакай, че При теб ще е нощ. Ей! Аз вляза. Аз намерих първите стълби, обаче. Абе, тук е много гадно. И гадно е. Това е целта да е гадно. Само да не падне някъде. Ето тук мога да падна. Аз не виждам никакви стълби. Да. Трябва да намерим стълби, така ли? Да. Ами. Абе, тия... Майка знае какво падна, добре. Абе, това е ужасно. Много бърква. Това е целта. Аз сега не мога да намеря втория, ще ли казвате? Добре, ти къде си? На втория етаж съм. Как? Ага, да. О, боже, колко стълби има. 6 етажа си. О, май гад. Аз първите не съм намерила. Представете си кога ще намеря вторите, третите, четвърте, петте, шесте. Това ще отнема часове. Как да? Къде са? Май ги видях. Не, аз ги виждам, но не знам как да ида при тях. Здрасти, виж ме. Покажи ми къде са стълбите, къде си? Бре, Христо, къде си? Ти как си там? Чакай, не мърдай. По някакъв начин трябва да дойда при тебе. А при теб защо е нощ? При мен е ден. What the fuck? Не знам. Чакай, Хриско, къде отиваш? Тук съм, аз съм при себе. Съжалявам за чата, просто ми пишат хората. Аз известна на мен, хората ме игнорират ако... Добре, аз се качвам. Добре, мерси, че ми помогна. Хриско, да моля те, върни се. Мама ти, добре. Чакай да намеря тук.
Къде са след? Добре, лутам се от половин час. Ето тук. Къде? Ето те. Качвай се. О, ето ги. Така ли? Мале, ужасно приложение. Може да паднеш някъде, има дупки. Какво? Да. Може да паднеш пак долу. И трябва пак от начало да почвам. Да, отдолу. О, не. Ето аз като паднах в момента. Паднах на идиотска нос. Колко минути мислиш да... И аз паднах. Аз намерих стълб. Ами аз няма. Жорко, извиняй. Той с Хриско, съжалявам, а това много ме дразни, няма да мога да издържа. Аз пак падна. Добре, дай една друга, защото... Добре, извинявайте отново. Ще направим на пауза. Здравейте, дами и господа, много съжалявам. Отново за всичко, което се случи. За кой... На кои сервери да играем? Не сервери си. Влезнахме, хайде. Готино ли е това? Трябва да готвим. Не се окаже някаква простотия. Пол. Няма някакви мини игри тук, къде трябва да играем. Абе, аз съм някъде на високо. Да, знам, че трябва да паднеш долу. Как? Има Да скоча? вода долу. Има вода, да. Има вода долу. Чакай, аз... О, това е готино. Трябва да отида към тебе, не ти. Абе, това е готино. Добре, Чест. добре. Ела. Идвам. Къде си? Според тебе съм. Ето тук. Извай. И какво трябва да правим тук? Извай. Аз чакай да райна. Абе, това е много забавно. Ти кой отбор трябва? Ще си. Колко отбора има? 2. Червени син. Аз съм червени. Аз съм син. Това е синя, нали? Трябва. Изпуснах си. Къде е синя? Еми, то пише Red Team, Blue Team. Да. И там си има стрели и лъкове и трябва да се стрели. Трябва да взема ще стрели. Тук спали? Не. Вземи си всичките стрели, където си в част. Който умре, Абе. Ще. Играта си печели толкова да го готовиш? Не. Не всичките. Няма да взема всичките. Аз мога да готовя. Качвам се. Добре, готова си? Не, Христо, не съм. Бързо, аз не мога да ти чакам 5 часа. Да си качвам го. Не знам къде го взема към. Окей, ама как да си изляза от дома? Има бутонче. Ти къде го виждаш? Горе над... там. Не бе, човек. Дай. Виж тия бутончета, човек. Гледай, пак не мога да влезе. Много съм бавно развиваща. What? Как те оцени? Ти ме чака! Не е честно! Аз съм ти сърдит. Защо? Нали това беше смисъл на играта? Ти мамиш! Аз те чаках. И трябва да ме целиш като дойда. Безмалника. Добре. Чакай, стой там. Никъде няма, спря. Стой де. Стой. Чакай. Слушай малко, бат, ти го мога. Чакай, имаше едно много яко. Свиминг. Идиот. Просто, не. Абе, тия игри са много готини. Видичка, не. Все още няма хетрик. Екстрем сплит, не. Айс ринг. Добре, не съм играл на това, дай да видим това. Найс ринг. Добре. Добре. Готино ли е?
Абе, има чест. Първи и втори, трети. О, има топки, трябва да се вземе. Ние трябва да се бием. Знам какво. Какво се прави? Тюпиме леда, трябва да паднем долу. Изцелиме се съседите. Аз имам много малко. Нямаше лопата. Кое? Ако не го биш казал, хората нямаше да чуят. Ето. Добре, айде. И какво трябва да правим? Тя ще трябва да следи топки и да... Ама къде отида ти? Ето бе, там на леда съм. Няма лед тук. Как да няма лед, бе, момиче? Как отида е там, бе? Има стълби, ти нищо не знаеш, просто... Къде отиваш? Много си злобен. А къде по това ли? Не бе, ела. Не, Мати, къде отиваш, Мати? Мати! Не на там, ела тук. Идиотска. Виж, ето. Ела, виждаш ли? Тичам към теб. Ела. Ох, ау. И тук има стълби. Къде? Ох, паднах. Еп, и какво правим тук? И сега взимаш си лопата. Това опата, да, И почваш да си подкосяваш пътя да паднеш долу. Не на тебе! На мене трябва. Бе. Може сега се смееш за топки. Вот аз те целя, нищо не ти става. Не? Добре, това е тъпо. Не отново! Добре, това беше края на клипа, дами и господа. Не, още една мини игра ще изиграм това да се лъка. Добре, няма да отидам, фърлям си лъка. Ако искаш да гледате. Фърлям си лъка, няма да се отидам. Добре, дами и господа, този клип ще е много смесен, с много различни неща. Добре, От всичко по-малко, да? Идвай. Преди да се откажем. Къде си ти, бе? Да, къде? Спална. Където е? Спална. Спална, да. Спална. Спална, да. Да спи човек. Ето те, аз те видях. Браво. Тук ли си? Не бе, за тебе съм. Ох, What? Тук защо има глави, вълни и така нататък? какви глави вълна, бе? При мен няма така. Шо ме дисконектна? Откъде да знам? О, не, аз не мога повече. Си при мен. Защо ме биеш? Без да исках. What the fuck, защо? Добре, ела. Чай си взема полшанки. Ти май обичаш по. Да, не знам за какво само. Да, не. Къде отиде, бе? Какво ще правим тук? Откъде да знам? Какво е това? Multi-Boim Map Size. О май гад. Какво е? Какво е, бе? Какво е, бе? Не знам какво е това. Какво трябва да се прави тук? Къде да знам? Ти знам. Дойдоха, ма. О, боже. Мале как? Ми вибрира телефона, като имам съобщение от някой. Ти невидима, базикъв си. Не съм невидима. О, невидима ли съм? Добре. Кефа. Телефон. Where are you? Горящото нещо. А защо умря? Дами и господа, пак съм от началото. Ако умреш в лаба, ти какво очакваш? Ма аз мислях да... Дай някъде другаде. Бре, хората ли се оттъкчат, докато ни гледат? Дай ново видео. Не. Защо? Това ще стане готино. Не се оттъкчат. Добре, няма.
Чакай, къде отиваш? Тук са правилата. Ябада-бада. Ела PvP. Знаеш какво е PvP? Да. Какво е Не, PvP? наистина. Не, какво е, кажи ми. Едно в едно. Какво? Едно в едно. Едно в едно. Да, да се би имало боксов ринг, идвай. Боксов ринг! Да, ема. Фукс пресече някакво Ужас. И къде си ти? Почнете. Боксинг ринг. Там ли искаш? Да. Аз съм червен. Аз съм синя. Логика. Блу. Аз изпих Potion. Не видим ли? Не, за сила. И ти си самия чест. Аз паднах по някакъв начин. Ето ми. Стой. Да не почне. Затвори, Дани! Дали. Съжалявам, просто сестрата на Хриско дойде. Добре. Чакай! Абе, къде отиде? Тук ли трябва да съм? Не бе, тук. Откъде да си взема полшенка? Чиста може би. Стойте малко. Айде. Добре, то. Ама къде няма чест? Мати, Да. следи ме. Къде си ти? Кое си ти? Ти си от другата страна. Села. Влез тук, където аз влизам. През пажината? Да. И после пак влез от там, където аз влизам. Изчакаме. Чакам. Тук съм. И ето тук, в този чест има Potion. Добре. Аз съм червен, така че си отиваш в твоя син ринг. В твоя син ринг. На мен не свърши Potion. Ти колко си взе? Не. 44? Не. Колко? По-малко. Аха. Ти граби. Защо взе всички? Аре, какво правим? Боксираме се с горе ръце. И... Удря. Айде, почваме. И аз победих, дами и господа. Това беше последната мини игра. Да. Пет играхме така, че я довиждаме. И до скоро, до следващия ни клип. Може след тази седмица, където ще правим сърво. Не сърво. Ние двамата. Да. Довиждане. Чао.